Домашен селски с чесън и масълце. Това френ в кадър съм. Приятели, днес съм на гости в моя Word of Chat и ще направим една мазалящина. Една пълна мазалящина. Това е полковника Николов. Yes. От военно-въздушни сили граф Игнатиево. Днес ще направим едно показно как ще се размажиме с домашно приготвена храна. Гледайте всичко, не пропускайте. Следващия момент, който започва самата рецепта, самото готвини. Ще бъде много интересно и вкусно. Значи за целта на нашето ястие сме си избрали свински гърдички, вратна пържолка и гърдички с кост, за да може костта да си пусне и да направим това, което искаме. Ще готвим в гювеч, ще бъде бавно, но за сметка на това, вау! Ще използваме една много тайна съставка. Това е на дядо Цецо цур подправка, която просто... 101 билки има вътре. 101 билки има вътре. Мали... Мали... Тайна съфаза швейцарска банка. Хиба. Тайната съфаза в швейцарска банка. Чухте ли? И после ще видят кода на банката. На колко ще е солено. Подправяме с една много специална сол от Утузгьо, ли как каза? Утузгьо, каменна сол. Майко мила, Утузгьо. Турция там. Или Кула и Мурвиди. Един, който се прави храна в гювече, трябва да се ползва месо, което да има кокъл на него, защото кокъл пуска уникален вкус. Ето така го режем на порции. И го нареждаме едно към гютери гювече. Значи добавихме, редихме трите вида месеца, сложихме два моркова недонарязани, просто тъй ще пуснат аромат, сложихме една глава пресен лук, сложихме пресен млечен чесън, ще посоля още веднъж леко отгоре. Сега ще видя да измисля да сложа малко биричка, малко водичка, мазнинката ще си го пусне месото, затваряме, прибираме фурната, оставяме го 4 часа и след това дегустираме. Да. За повече аромат ще сложа една глава стар червен лук. Оказва се, че е голям проблем да намерим червено вино, което е някакво наливно заготвяне. И затова ще отворим от колекцията на... Това беше най-младото вино от цялата колекция. Вила Любимец Каберне Совиньон 2012 година. То може би е само колекционно, едва ли става за пиене, но ще разбереме точно след намината. За всички любители и разбирачи, вижте, тапата въобще не е поело кислород, което означава, че виното трябва да бъде годно и добро за пиене. Но нека проверим. Цвета му е изморен, супер изморен. За цвят да имате една салата, шефе. Бро, заготвяне просто е чудесно. Запиниш ще стане. Да. Какво е цифрно? Какво беше? Това е идеята цялата.
закопваме и го слагаме на 180 градуса температура. Къде намери тази метална купа? Да, от бабата и тя ми е... Сол има ли тук сложено? Сол има, после, ако иска още, олио съм сложил, хосо естествено, ще опиташ. Няма как да го режа, просто не ми е остър. Не ми фокус, режа с това. Не го върси на видеото. А, добре. Няма да си играя, не сме покръщила. Идеята е домашно приготвена храна. За това ще го напасваме така по-селски, по-медличко. Питоканче. Да, така, не, питоканче. Е, такова едно. Добре, изглеждащо питоканче. Каза полковника за разяд. Да, полковника. Кика за разядкано питоканче. С риск да ме убиват в политическо пристрастие, следващата разяд, която ще приготвя, ще бъде едно московско саланче. Тъй като няма нью-йоркско, за да сме удобни на ГЕРБ, ще държим едно московско. Да сме удобни на всички, които са извън ГЕРБ. Ето е нашата разядка. Подноса ни е неоторих Чамофе. Съвсем скоро ще видите моите нови подноси, които ще бъдат от Торих, Дъб, Бук и там ще видим още от какво. Ето, така може по-селски, домашному да си сервирате мезето. Няма да цапаме чиники, ето го, готови сме. Шлопкаме го на масата. Само за разкош една идея червено пепече. Едното сирене е овче, другото сирене е краве. А то се коза. Едното сирене е овчи, а това, което е по-малкото количество, защото е много скъпо, бе, кози сирене сме служили. Само е така за дегустация. За ракетата. Сладкото е по-евтино. Ето ти. И някакво олио ми казаха, че било най-доброто в момента. Ползвали го шефове и аз ще го ползвам и аз да се правя на шеф. Олио Сохо. Хосо. Извинявам се. Сохо е в Лондон. Е, аз поради тази причина се пообърках. Общо взето това е нашата ромашка разядка. Докато се пиче, като истински плодичани и аз да говоря правилно, ето ще го шлепна ето тук и общо взето се получава една така малка мазаличка. И е да го домакина, да кай на здраве и да се почваме. На здраве и да ви е сладко. Ами няма как да се сготви без да се изцапа нещо. Да, ама като изцапаме, пускаме робокопа и минава и чист. Е, това е голямо густо. Няма как да пропуснем да си направим домашен хляб. Просто не мога да си го позволя. Хляба днес ще бъде с чесънче. Ето го ефекта всъщност от нашия гювеч как изглежда. Вижте. Месото просто се разкапва. Уникално удоволствие за сетивата. Приятели, това е моето видео за днеска. Вижте ни ефекта. Домашен вкусен хляб. Просто хлябаста на фантазия. С чесънче масълце. Гювеч с три вида мисо. Малко морковчета, пресен и стар лук. Няма. Това е безценно. Просто разбирате ли, това е безценно. Не мога да ви опиша вкуса и аромата, които се носят на тези неща, на тази храна. Затова, моят съвет е просто гответе си вкъщи, правете си вкусни неща. Не е трудно. Напротив, уникално е. Забавлявайте се. В никой ресторант не мога да ви сервира тази храна, която ще си го приготвите вкъщи. Не можете да си представите какъв аромат се носи на истински дом. Просто адски съм щастлив. В момента съм на гости. Просто в момента ще започнем дегустацията. И първо, каква дегустация, бе, Боже? Пълно плюскане. Сега започва плюскането. Забавлявайте се. Ако се още не сте се абонирали за канала ми, направете го, ударете камбанката, за да не пропускате някои следващите шантове видео, което ще кача. Бъдете добри хора, гответе си вкъщи и се забавлявайте. Целувам ви. Чао!